Аз се казвам Владимир Брезов, доктор съм по философия и специализирам дълги години политология. Занимавам се преди всичко с изборно законодателство и още през 2007 година група експерти, повече от 80, финализирахме един проект, който депозирахме в 40-то, 41-то и сега в 42-то Народно събрание. За съжаление, това нещо никой не му обръща внимание от политиците. Той е един работещ законопроект за изменение и допълнение. Същественото е, че той променя философията на изборния кодекс, но не губи време, тъй като може само за около 10-15, максимум до 20 дни да бъде променена тази философия. И тази философия се състои в това, че първо отпада 4%-овия праг, което създава предпоставки да не се крадат гласовете на малките партии и на гражданите, които могат да съберат по-малко от 4%, защото в този парламент партиите, които са в парламента, са получили всички взети заедно 38.8% от гласовете на всички, които имат право да гласуват, а пък 61% и 20% те са откраднали, за да са в този парламент. Тоест, ако само този факт беше на лице, нямаше 4% бариера, днес в българския парламент щеше да има минимум 15 партии. И тогава конфигурацията нямаше да бъде тогава демокрацията при всички случаи поне количествено щеше да бъде в повече, в по-голямо количество. Втория така съществен момент, който ни предлагаме, който също може да бъде приет за съвсем кратко време, той е свързан с възможността инициативните комитети на граждани, които по сегашния изборен кодекс имат право да кандидатират свои представители само в един многомандатен район, да могат да правят това нещо във всичките 31 многомандатни района. Така този законопроект ще приравни кандидатите на партиите и кандидатите на гражданите. И третия момент, към който ние така предлагаме една единствена поправка и тя ще промени съществено философията на изборите, е свързан с обстоятелството, че ние предлагаме равнопоставеност на всички кандидати от тяхната регистрация до тяхното влизане в парламента. Това по същество са три поправки, които могат да бъдат приети за много кратко време. Това са поправки, които се предлагат от експерти, от политолози, от социолози и изобщо нямат нищо общо с заигравката на партиите, които са в парламента днес и най-вече на БСП, които се опитват под формата на идеята да направят съвършенно нов, справедлив изборен кодекс, да се задържат на власт. Това и правят. В момента, ако забелязвате, в парламента се разглеждат всякакви други въпроси, но не и въпроса за промяна на изборния кодекс. Там се заиграва с една комисия за консултации с гражданските организации и под формата на предложения на граждани се изявяват разни партийни активисти, които продължават да партнират на тези, които са в парламента, за да не правят нищо. В момента те правят само кадрови промени. С тези кадрови промени си осигуряват тила, ако едно паднат от власт. И това, разбира се, смятат, че ние гражданите не го виждаме. Като експерт заявявам отговорно, че в момента в парламента се прави една чисто партийна политика. Гражданите отново са дискриминирани. Единствената възможност да можем да се изравним, да можем да живеем нормално е да отидем на едни избори по нови честни правила. Тези нови честни правила могат да бъдат приети за много кратък период от време и това, което се твърди там, не е вярно. Обръщаме се, ние сме направили един политически призив, към който се обръщаме към всички граждани, да се опитат да осмислят това, което казват експертите, независимите експерти, тъй като има цензура, която цензура не ни позволява това нещо да го кажем по средствата за масова информация. Обръщаме се към президента да настоява за незабавна оставка на министър-председателя. Обръщаме се към министър-председателя да разбере един път завинаги, че не може да заиграва и да казва, че ако той подаде оставка, ще стане някаква колизия или трагедия в страната, тъй като Конституцията го задължава той да работи като министър-председател в оставка до избора на нов министър-председател. Тоест няма никакъв проблем да продължи да работи, да декларира на гражданите, че подава оставка в този момент. Народните представители да се занимават само с изборния кодекс, да направят едни сравнително по-честни правила и когато влезат в парламента нормални граждани, представители на гражданите, елитни български граждани, експерти, културни хора, тогава те да направят ОНА съвършен
кодекс, по който ние ще можем да живеем след това. Мисля, че това е достатъчно. Още един път призовавам всички, нека да не си играят с протестиращите. Може да се катализира напрежение, възможно е това, може да се стигне до ексцесии, не е необходимо. Нека министър-председателя да си поеме голямата лична персонална отговорност и незабавно да подаде оставка и да продължи да работи като министър-председател в оставка. Нека президента, като иска да няма сътресения във властта, да го остави след това като служебен премиер, но да го освободи от опеката, от партийната опека на БСП и ДПС. Партийната зависимост елиминира неговата експертност. Той не е експерт, той е един партийно зависим, при това от две партии министър-председател, да не говоря, че е зависим и от третата партия, която всеки момент може да му каже, айде стига толкова. Благодаря ви.